Здравейте, драги зрители! Сега ще играем Minecraft Mini Games. Това е клипче за гейминг спити. И сега яко ще разцъкваме. Тук ще играем една игра Capture the World. Това е първи епизод на Minecraft Mini Games. Саднат съм. Саднат съм. Защото нещо предишния клип, който го направих на тази игра, нещо бъгна. Беги бе. Защо? Кажи ми сега защо. Каланаджицо е Педжо, аз съм Каланаджицо, забравяйте да кажа. Сигурно не ме помните, защото не сме снимали много отдавна. Не знам защо не качваме често. Ами, не съм бедновен аз. Уж там другите трябваше да качват, но не качват. Аз съм човека, който най-редовно качва. Рип! Rest in peace! Аре бе! Rest in peace! Rest in peace! Rest in peace! Rest in peace, yes. Айде бе, така, точно. Ауч, ау. Така ми има едни долу, пичове. Долу, пичагата! Така, парен долу на земята. Yep. That's right. Аз трябва да хапна ако. No kill, не ме килай. I have a very hard kill it. Брат, сега ще направите на нищо ли? Маха. Ей, сега съм ви разкатал. Абе, бегай бе! Аре бе, махни се! Ще умра за... Ще буш отпред ли там? Мърдни се бе, тъпанар! Тъпан. Абе, тъпан! Тъпан заради тъпан мрак бе, тъпан! Той не бия с... Не вари да се отместилат. Тъпаней. Тъпаней. Това след ще ми запречил пътя, защото е нуба. Нуба, човека, нуба. Ето тук има хора дъма, има хора не дъма, който не ме притеснява. Не знам за какво искам. Този път. Нищо този път. Ей, бате! Хакер! Ще спреш ли бе? Не бе! Нищо няма да направиш тук. Искам да се нахраня както трябва. Като човек. Аре, бъгнах ли бе? Това беше гадно. Свършва играта и ще свършим и ние. Браво, супер. Тук сега влизаме. Thank you for the exit, man. Сега го мръдни това от тук. Не са прави на тъп. Да ми го запусва. Да ми го
запушваш. Че и сега те запуша. Лекичко ще те запуша. И сега хора си правим айрон броня, айрон броня, айрон броня. On this moment we make an iron броня. Дап. Това е едно такова. Едно такова. Едно такова. И едно такова. И сега сме готови. И сега да си махнем те, защото не сме от Red Team, а сме от Iron Team. Кой ме бие, бе? Здрасти, пич. Какво става? Ти си АФК, разбрахме те. Какво става? Ти ли бе? Ти ли бе? Ти ли бе? Падна, yes. Аз губих. Аз губих, хора. Човека падна. И падна. Човека падна. Аз само така тук ще го пригласявам. Лекочко. И го оцелих. Вау. Бе, защо го махнате? Тъп, тъп. И това му свика тъп човек. Не бе, кой ще ме бие тука? Ти ли ще ме биеш, бе? Камикадзе, беге. Айде, бе. Така. Ти мен ли? Няма мен да ме оцелиш. Аз съм про, а ти не си. Разбрали? Не! Why? Падна в войда. Kawanoji's has had a shameful and painful death. Thank you. Thank you. Thank you so much. Very much. Айде бе. Айде бе. Айде бе. Мен ли бе? Мен ли бе? Абе, без малко ще... Няма ли ме оцелиш? Докато аз него ще го оцеля. Йеее! Кълните са убили някой? Yes! Абей! Абе, искаме аз да се кача, бе, тъпи! Тъпани. Тъпани, тъпани. Гледай го, какво прави тос! Иджот! Няма тука, бе. Така ще става. Като един ви строи. Много си високо, брат. Кой ма садна тука сега? Добре. Връщаме се на боя. Ще
се върнем в боя. Защото сме големи пичове. Не случайно се наричаме Gaming Speed Team. Аз съм ония там пич. Оп! Иванчо влиза в боя. Иванчо влиза в боя. Ти си рип. Yes. Ти рипна. Не бе. Абе. Какво? Какво беше той? Хората си правят база тук. Thank you very much. Йеее! Някой добър човечец оставя тук неща за мен. Сега тук си слагаме тези неща и отиваме в боя. Да се впуснем. Секунда. Така. Да се впуснем в този мега епичен бой. Поне нашите са малко по-умни, за да сложат едно такова, за да може да си вземаме разни неща. И сега почва. Тук ще се бием. Не, брат, ела. Защо бе? Защо? Бях с айронайта ми. Ви сте гадни. Какви сте лоши и гадни хорица. Я да знаех откъде се вземат тези диамантчета. Тези диамантчета. Съвсем скоро ще победим. Давай. Е сладко, е сладко. Ехей! Ще се опъчим на нея там. Случайност не мисля. Сад не мисля. Падна мисла. Садна са мисла. О, бат Георги. Бат Георги. Аз съм арчерията. Бебек арчерия. О, то много силен, бе. Много е силен, бе. Аз и тук идвам сега, значи. Оп, yes, пребиване. That's right. Признавам си, хора, пребих се, ма нямам ще нужда толкова злобно да го правите. Тука. Thank you for the items. Тука нали имаше честове, бе. Слага честове. Абе, Тъп коза! Пречи умника. Къде ма прати, бе? Къде ма прати? Искам да се самоетяйте ми. И ще приключим видеото. Кофти сега. Yes! Добре, довиждане, драги зрители, да се живи здраве всичко там. И аз съм Кълнати Зубала, защото ми свърши времето. Ай!